Ай, здравейте всички. Ана Мария ми пише, брат. Пак ли, бе? Какво са пражи, Иво? Бам са, бе. Омага. О, о, даре, това го пропускам така. Няма ще какво направим, брат. Добре. Не, бе. Але, какво направих? Какъв съм жалък, човек. Центрирах! Аз се забих стената всичка сила, човек. Браво е! Отново волейболния на им направихме, човек. Волейболния фейк, човек. Някой лев, ба? Мерлин лев на мача. Ме пак влезна някой. Аааа! То ми за интрото е, брат! По случая? Не знам. А, бъдзи! Леле, то как имаше интро, бе, човек. На един не му свършва интрото. То сега ще ми вземе интро... О, добре, аз ми вземе. Това сигурен най-досадното интро, шамц. На Влади интрото е най-досадното, бе. Що винаги ли тя като му виждате, бе? Аз дори не те виждам, бе. Си графа, бе. Ти си графа, бе. Знам. Шумката граф за призда. Между това е много сейф ситуация, като избиваш стран човек, защото ще дойде на вратата много копти. Да, сигурно си. А за не се опитвам да избия на стрима в карам авто. Е, поне си призна, човек. Е, как ми взе жалък. Аре, стига сте му. Е, иска да го стилна, рад. Че, какво случи тук, що, рад? Аз само ще влязах сам. Как ми стилна интрото на жалко. Виж колко мазно иска да стилна кила, бе. Само кила. Чек си я си убил топката. Знаеш кой друг умря? Ха, кой? Не. Вен. Алберт Айнштейн. Добре. Ооо, па сме ние. Аре, бе, бо, исках ти стилна това. Омага. Нямам интро, бе. Ооо! Не, де е баба, брат. Не мога да вкарам. Ей, бе, вкарам, бе. Зашим като шка, аз го вкарах. Аз го вкарах. Даже на реплея се вижда, че аз го вкарах. Тук им направихме много волейболния, брат. Аз бях стърки ги залъгвах, че имаме друга стърка. Че имаме друга стърка? Само го кажа да се извиниш, че не си бил там, брат. Да, е. Ей, какво това е? Опа ще ни вкарат, майци. Не, бе! Ще вкара, бе! Се опитаха волейболния ни направи. Да, бе. Бър, чекам. Не, бе, Иво, не, бе. Аз ще кажа костюмиш, брат. Това толкова си жалък, че даже ще кажа костюмиш, бърво. Чек, то Мерлин, там Мерлин, аз спрям. Ти откъде го изстреля това, човек? Иво, тук някакъв. Искам дик направо, е. Мако, бе. Е, вземи интрото, бе, брат. Боби! Пази. Ето виж, що седа на вратата. Що? Това беше гредай, бе. Да, бър, джок. Затова ли стиш на вратата, боги? Що го направи това, бе? Там, брат, беше ми туп. Бач, беше чувствен туден го дари, дори не скочи, бе. Ера, ти просто го подари. Беше ми туп, чек, мама, брат. Боби, си пускай с интрото в началото, вече, колко ти така. Верно, пускай с интрото в началото на три пъти. Това беше сейф между другото, защото ще запи. Омага! Те ще обърнат както обърнаха нашите на волейбол.
Излезна ми от играта. Пъта антивирусна, бъра. Чул съм би тебе, Игор. Ако не оцелим топката. Стилно усилване на интро. Ааа, нека ти! Мерси, брат, че имам такова към топката. Правите се. Ей, брат! А, брат, защото винаги си насякъде, винаги отсъваш топ. Задна нужда. Майка ми за потъпкинта. Всички ли потъпкинта? Как чака ни вкара да... С кой се потъхме? Всички прескочихме тъпата топка, бе. Всеко се путахме и чакаме ни вкарат много ясно. Ще стане волейбол на България на това. Ооо! Роберто Карлос! Не трябва вкараш и я кажеш Роберто Карлос. Роберто Карлосон. Бър, ти каквото и да направиш, кажеш Роберто Карлос. Всичко е така, към Роберто Карлос. Роберто Карлосон, бе. Роберто Карлос е актес. О, мъга, как карах, как карах аз, бе? Влезна, бе! Как влезна това, бе? Чекай, ще не мога вкарам един гол, бе. О, мъга. Уоу! Роберто Карлос! Чекай, как влезе това, бе? Дори ни... Тя знам, че не иска да влиза. Ти си, че отправих 5 епизоди, чекай, беше най-яки от 7 форма. Чекай, тъм за това. Тъпитам за това, дори. О, направихме шут доста як байсикъл кип. Що не ми взе интрото, е, Иво? Забрай. Ще взема да вкара да е. Няма, няма. Е, това е всичко прецелено, всичко по контрол. Ебе, ебе, ни сме. Аре, волейболния! Това беше много волейболния, човек! Това беше волейболния. Това беше най-отборната атака, която сме правили. Добър, човек. Ай, брат. Това беше много добро. Супер волейболното беше. Тенис болния. От това не ми дай скоча, майко. Е, за това стоя на врата! Ти дори ми стоиш на врата, майче. Това просто явно не тръгна. Аре, още една, че. Аж зак се задаскал. Няма, още една и аз ти да се къпа, брат. Не, брат. Ти мириш с свиня, аре. Не. Аре, още една, още една, бе. Аре, бе. Винци, дай риде. Съм геймер, бе, но я ще дам риде. Аре, още една, прави ми... ми е рибната помия от мишниците, бе. Рибната побиеш. Отдано свърши преди 40, брат, ще отивам се оправя много. Е, брата, най-гра 5 минути, сеш се. Да, повече. Повече. Реплей там тук. И добре, аре, 7 минути макс. 8. Това е 8, аре. Един реплей колко е 10 секунди. А, тези всички са 7 прото, ще ги бия. Остана, бе. Изписам, че аз го гръмнах и аз умрях. Ми направо сега лафак, бър? Да, бърво. Е, ко стана е хими? Охо, баба ти избиването. Ето аз го избивам. И аз го избивам. Да, ме не ми дали избивам. Не, стил, бе, бе, жалък. Аре, ще е бах! Как ти дават тук, да стилне ме, човек. Човек, бах ти, жалките сте, честно. Аз съм българи, кой е сърдес? Най-българите сме. Абе, бълъкът! Чакай, бичкът! Чакай, бичкът е турбото на Макс. Само сал да си българи, вече. Ате, абе, Макс, турбо! Си пусна турбото само за да ми си тюнеш това, бе. Пусна си интрото, бе. Ай, горит! Дарахме на Макс турбо гейминга. Чак, то ми взе интро. Опит за турбо гейминга! О, ма тъче. Не, бъм майката по сърси. А, мага, то ми стил на интрото е. Нееее! Пели сте, е! Как ли го вкарахте това, чек? Това е статистически невъзможно да не се вкара, брат. Спекулация! Статистическа?
Центрирай, дай. Езе! Защо не го вкарах аз, бе? Чега, аз даже си фелнах това да цикай грешното копче. Гей сега копра, гей сега копра. Ато, не съм го вказал. Ой, жалък! Береш поста. Какво случи? Чек, на моя екран изглеждаш, само аз съм до топката и изглеждаш само с бед. Аз сега на повторение всички бяхме почили. Ще се опитахме да стилним, бе. Цело купълно вас. Верно, бе. О, беше сейф ситуация. Това беше много волейбол. О май гад, чек. Къде ще прати хаза? Някой ме бутна, брат, но е. О май гъба си жалки. Искай от мене, брат. Аре, изкарай тя просто, това ще бъда топка, бе. Дева. Але, ле, това може да го оцеля, ама въобще не забрай. Това въобще не очаквах да не оцели топката, бе. Аре, центровка. Аре, бе, Боби. Пак скочи без чувствено, ама то път срещеш и се, бе. Ай, вземи интрото, бе, брат. Аре, ти също, бе. Оооо. Това мони влезе във вратата, между. Брат, много се раздаваме тази, бе. Верно. Аре, вземи интрото, бе. Перо. Дай, центри, центри, центри. Ай, центри, бе. Дева. Какво става, брат? Защо сме всички тука? Оооо! Чек, не спаси, бе, брат. Това специално видя ли го? Той не пинеше, бе, чек, то беше далече. Не да взема, беше готино, чек. Едва ли кефаш, бе. Аз се опитах да стимна, бе. Аз се вкарах без нитро, бе. Май. Това най-безчувственото вкарване, бе. Да, верно, чек. Скай, то не знаеш си такова штопката в главата, бе. Той искаш да си я вкара сам, чек, да не му е тъп. И цък най-готет. А, да си. О, мъгъ! Аз си пуш чуки за брата, ще стане някакво вето. Страшна ножица. Страшна е. Що избивате към нашото поле? Като аз идвам от нашото поле. О, мъгъ! Оооо! Виж какво безчувствено минавам под топката, брага. Той аз тук иска. И аз така, човек. Ама аз не искам да отръчу, ще да се ръчу. Волейболната залагавка, бе. Взех ти интрото, бе. Де, бе? Оооо! Къде изпрати там? Оооо! А беше три по-хидо, бе. Сай, центрира! Де, бе? Те все още имат... Бая шанс, бе. Никакъв шанс няма, бе. Само 118 шо. Не, то писа. Ще са 80. От лагнем нещо. Какво да прави, бе? Брат, една ми тъм е ще се изконтинува. Аре, избия его. А тъй, бе, бак. Аре, дай, дай, дай. Задна ножица! А твоята задна ножица. Верно ли, бе? Смях се още преди да те спася, бе, чек. Верно, бе. Чек, какво смееш първоначално? Ми аз съм, бе. Просто се усетих, че ме спасиха и трябва да се продължа с пътя. Ооо! Веном! Веном! Нещо отгоре ми се интро, бе. Срам, бе. Ако това окачеш съм като Софо Антоничек, някой друг си има типа да кажа. Да, верно. Ай, бе, центрирам. Не имаш копия на право, чек. Смотри това! Аре, хими! Смотри, как е гол, бе! О май гъд! Как е мислях тук, чек.
Дайте, дайте! Добре, брат, ай спирай да снимаш си ходи на таска. Ай му кой е, брат? Аре, брат, това страхово се къпа! Че миришай, че на помия, брат, на ридна помия. И това аз предсто как мириш на ридна помия. Аре. Рибашки. Ай, спирам това. Добре, ай, чао. Спирам клипа, бе. Пай се, Пашко.